Здравейте хора, ние ще правим, пак ще се правим шепибъни. Шепибъни! И ще ходим да го правим. Сега ще чакаме един мой приятел да дойде. С него ще го правим. И това бомбоните, имаме още един пакет. И ако не стигнат тези бомбони, ще отим пак да вземем, брат ми. Я кажи, кой е ютубърът тук? Дънката. Аз до сега си имах хлеб. Направих го готино така. На фен среща имахме преди малко. И ние се разхождаме тук, да може да изготви нашия приятел да живее в този блок. Доближи както аз си доближа. Не ми трябва. И дано да ви хареса този клип. И с малко да започваме. Ар поръча Максо Мума 11. Добре, какво да? И сега го викаме. Те ми изпаха, не знаете. Сега го стига. Аре, викай го. Това е брат ми. И сега го викаме на нашия приятел. Няма го тъй, че аз съм на вид да се програмим, за да мога да скача клипа. И да почнем да снимаме шепибънито. Най-накрая. Студена ми е. Най-накрая почва Дари. Ай, спри клипа. Ай, без да. Ще го снимаме у нас. Аз си мога. Дай бързо почваме. И ще... Не, чакай. И ще се прибера у нас. И ще почвам да правим шепибъни. И ще видим у нас.